Здравейте хора, днес ще говорим за бонусиращи апдейти за Mosquito Draft Challenge. И първо нека да почнем Mosquito Draft Challenge. Аз не можа да играя. Последните няколко минути играх и закупа. Така. Да. Но имаш по-хубав момент и той, че си купих някаква оферта, не си спомням колко джема. И че бях 500 и с тях си купих Legendary Chest. И там бях опенувал. Сигурно честовете ми се махат от инвенторито и ми бяха останали 2. И така сега, тогава нямах джемове за Mosquito Draft Challenge и да. Но важното е, че успях и да събера липърперение за 8, фурна за 5, москитар за 5, гоблин хът, москитар за 6, гоблин хът за 6, фурна за 5, за 6. Скоро той е Epic Sunday. Аре, хора, чакайте малко. Това от играта, така. Той е Epic Sunday, реквествам боулера в нашия клан. И ще че и то опит. И то опит само го имат. И да. Ето едно момиче от нашото даскал, където и на Етос, който беше 10-та, не се лъжа. И там загубиш падна на 8-ма. И накрая тя умине, той садна и да. Така вече ще говорим за баланс чейнджовете по играта, за които се радвам, че ги направиха. Радвам се и то много. Така не клан батъл, не е клан батъл, не. Никога не. Да. Така нека първо ще говорим, че при спаунът на Роджента трябва да се чакат вече 2 секунди, а не като преди една. Елит барберените кръвта имаме с 4% по-малко хелт. И ударът им е с 1,5 секунда по-малко. По-бавно да е. Хилта на фурната е с 5% по-малка. Хилта на гоблинката е с 5% повече. Електроизър. Бързината на удара на електроизъра е направена на 17 секунди от 17. Демиджа на екзекутора с 6% повече. При падането на бомбата на балона 3 секунди отнема за да грабим бомбата. Не както преди, само една. Скелетът на армито. Скелетчета вече са 14, а не като преди 15. И кръвта на лъмбърджака е 4% повече. И да, това е. Така, ето, аз фотам 2 от 3 даже, които бъфнат, нърфнат и си нърфнат. Да, ония ден използвах фурна. Да. Затова ми иска да се реквестнах и да, така е голем, че таката мега миньона скоро. И валкирията вече много карти хора. Това инферно драко няма. Едва го вдигнах. И да. Общо взето беше това, хора. Ако ви е харесал клипа, дайте едно павче нагоре. И се абонирайте, за да не изпуснете мой клип. Аз бях Наско и до скоро.